Преди церемонията по награждаване в зала Филхармония, млади таланти от Центъра за ученическо, техническо и научно творчество изнесоха поетичен спектакъл «Дълбок поклон, отец Паисий». Бей народът безправна тълпа и се засрами от род и език. В таз безкрайна пълна тъма той забрави, че беше велик. Кмета на Разград, доктор Валентин Василев, поздрави участниците в конкурса с успешното им представене. Радвам се, че този конкурс за ученици придобива се по голяма популярност и всяка година участниците в него се увеличават. Пожелавам на всички, тук е местото между другото, да кажа, че може би това е възможност всички тези деца, които са най-вероятно бъдещи литератори, бъдещи журналисти и хора, занимаващи се със словото, да премерят сили. Аз вярвам, че всички са добри, но все пак от най-добрите има и най-добри, нали? Които трябва да ги отличим. Комисията оценява творбите в два раздела – радиожурналистика и публицистика. Искам да ви поздравя от екипа журналисти и професионалисти, които оценявахме тази година вашите работи. Останахме особено впечатлени, но имаме малко съвети. Нека да връча специалната награда на журито и ако сте съгласни, мога да ви подам полезни градивни съвети, които да ги използвате във вашата работа. Съгласни ли сте? Да! Може ли малко по-силно? Наградата на журито спечели клуб репортери към Центъра за ученическо, техническо и научно творчество. Просто използвам възможността аз също да изкажа своето вълнение, че вече за 7 година се срещаме, да ви кажа честно, как когато преди 7 години са в работата с клуб репортери, възникна нашата идея за този конкурс. Не очаквах да имаме толкова много приятели от толкова места в страната. Сме развълнувани и радостни. Благодарим ви за участието и продължавайте все така. Голямата награда на община Разград отиде при колектива на училищен вестник Азбуки Веди в средно училище Иван Вазов, Плевен.